Денят е прекрасен, както всеки понеделник говорим много за здравето. Преди малко доктор Михайлов обърна внимание на сърцето. А сега аз предлагам да разширим още повече темата и да говорим за стреса. Защото, както всички знаем, стреса, напрежението, нервите наистина могат да ни разболеят съвсем буквално. Мой гост е доктор Мариана Белчева, хомеопат. Добре дошла. Благодаря. И добро утро, Денят е прекрасен. Добро утро, Денят е прекрасен. Ние започнахме с един много фрапиращ случай, но хората не престават да се обаждат и да питат възможно ли е това. Представихме Иван Стойчев и неговата съпруга, които от година и половина специално той не се храни, пиейки слънчева вода, излагайки се на слънце. Ти си доктор. Твоето мнение по въпроса? Бих могла да го предложа само като за определен кратък период, защото все пак организмът трябва да се получава и минерали, и витамини, и всичко. Не мисля, че само в слънчева вода може да бъде такова. Малко така звучи. Бях дължа да те питам. Да, трябва малко повече проучване по тази тема, но мисля, че не бих си го подложила. Добре, слънчева вода заедно с други неща. Заедно с други неща, да, възможно слънчева вода се използва както жена му казва, да измива очите. Мисля, че това също полезно промиване на очите, защото така подобрява по принцип и това е кожа. Но изцялото, като допълнително пиене на тази вода, би било добре. Добре, нека сега поговорим за основния болестотворен причинител стреса. Някак си го възприема даже като виц, нали се сещаш, имаш един виц с двете бабички. То и теки за сето, и еви, какво си, всичко от нервите, да, и БСП. Сега, какво наистина представлява стрес? И как той влияе на нашия организъм? Стрес по принцип, защото ние живеем в толкова бързан живот, в толкова наложен темп на ритм на всичко, каквото си ни налага, работа, проблеми, които си вкъщи на работа, пак средства на масова информация, не винаги, както тук да ни е прекрасен, с положително влияние. Отваряйки много често от вестници, като прочетеш нещо и просто до тук. Човек просто с това всичките стресиращи фактори на организма и по принцип тогава при стрес какво става при модерните проучвания? Откриха, че клетка просто се затваря при стрес. Клетките се затварят в тялото, не пропускат вещества извън и вътре в клетката. Те запазват кислород, защото кислород е живота. Това е някаква като защитна реакция. То си пази кислород и този кислород просто не за да може да съществува клетка. Не кислород, който дишаме. Това звучи по-скоро съхраняващо. Да, съхраняваща функция, но стрес влияе при стрес и много изработват се свободни радикали. Това по принцип представлява водородец, свободен радикал. Водород. Да. Той има свободен електрон на своите орбити и съответно той може да проникне в тази клетка. И какво прави? Краде кислород. Тези свободни радикали се щурят из нашия организъм, за да си набавят кислород. Те си стават след това на водата, която по принцип се извежда се, нали, но клетка тогава загубя кислород, тя става анаеробна. Значи тя вече не е аеробна клетка, която си диша, която си функционира. Има такива изследвания на учен като Ото Варбург. В момента показваме снимки, картинки, които можеш да коментираш. Има учен Ото Варбург, който разкри такава теория на малигнизация, т.е. на канцерогеноза и получи за това, между другото, Нобелева награда, че клетките загубят кислород от клетката. Ето сега виждаме... Те стават анаеробните и съответно при загуба на кислород до 40% от клетка, тя започна да функционира по съвсем по друг начин. Сега пак да разбера дали съм схванала... Това си ракови клетки. Това е ракова клетка вече. Това е фагоцитоза, тук гледаме. Какво е фагоцитоза? Фагоцитоза, това си защита на организма. Там попадват примерно вируси, чуждестранни белтъци, различни бактерии и нашия организъм справя се, това си имунна система така действа, тя го унищожава. Фагоцитоза поглъщане и унищожаване на чужеродните клетки. Чакай сега да върнем малко картинката, за да съм убедена, че съм разбрала правилно и нашите зрители също. Добре. Клетката под стрес се затваря мембраните, за да се пази кислород. Свободните радикали прониква в клетката, той единствено може да прониква. Той може да проникне. Може да проникне, защото той си има свободна електронна орбита и
клетки, още от малко кислород. Този малък кислород. И когато падне по 40% в клетка, тя започва да си функционира съвсем по друг начин, започва се неконтролируемо деление на клетките. И тя става малигнизация. Да, тя може да стане ракова. По принцип в нашия организъм ежедневно се образуват такива малигнини клетки, но нашия имунитет. Искаш да кажеш, всеки ден в организма не се образуват ракови клетки? Абсолютно, да. Защото има клетки, които са подложени на свободни радикали, губят своя кислород, но нашия организъм... Тогава не се разболяваме всички? Защото нормалният имунитет, това като сме погледали, нали, тази фагоцитоз и нормалният имунитет, те си препятстват тази клетка да се развие се в малигнина, те я просто унищожават, защото те разчитат като чужеродната. Тоест, нашата имунна система, ако е здрава, тя се справя с тези проблеми, абсолютно. Клетки. И ги унищожава. И те си, пак организма си действа нормално действа имунитет, свободни радикали по принцип в норма си изработват, защото ние живеем такъв живот, ядем некачествена храна. Няма какво да се заблуждаваме. Образуват свободни радикали. Пушене, използване на мобилните връзки, защото това си електромагнитни излъчване, всичко. Всичко това се замърсяване. Абсолютно, това се замърсяване, да. И се образуват със свободни радикали, които в норма просто... Добре, как можем да помогнем на организма си да ги неутрализира тези свободни радикали? Веднага те питам, тъй като доктор Михайлов е много уважаван наш експерт и каза нещо за дишането. Зареждането на кръвта с кислород посредством тези дихателни техники помагат ли? Дихателни техники помагат, защото тези дихателни техники се успокояващи действат, между другото, като антистресова терапия. Точно така. Значи тя си извежда токсини, е антистресова терапия, защото човек, който под постоянния стрес, той трябва някъде да намерва нещо, което да го стимулира. Дали това ще е йога и дишане. Аз ги практикувам точно като антистресова терапия. Значи това си антистресова терапия. Някой може да си танцува, да ходи на танци. Някой да рисува с пръстите, защото това също успокоява. Нали? Това си като антистресова. Някой просто една разходка в парка, Слънце, въздух и вода. Знаеш, най-добрите ни приятели. И съответно това се разтоварва от стрес. Всичкото. Като хранене също можем ли да бъдем по-полезни на тялото си? Като хранене, да, абсолютно. Може просто да се употребяваме повече плодове, пресни плодове, зеленчуци, желателно ясно, че не генно модифицирани. Плодове, зеленчуци, сурови ядки, семки, нали, това каквото по принцип допринася и минерали в организъм, и витамини, аминокиселини, тези, които ни необходими за строение на клетките и поддържане на младостта на клетките и нашето съответно. Сега сме в коледните пости. Смята си, че вегетарианското ядене и постенето помагат също така на организма? Може да си помогне да се пречисти се, да. Но човек е месоядното и затова тези постове обикновено, нали, причастват. Сега тук можеш да ги погледнеш месоядното и не месоядното. Има два. Месо. Но между другото хубаво, ако птиче месо все пак е екологично чисто, а не е хранена с антибиотици и хормони. И затова ние сме трупаме, нали, така нашите деца, погледнете колко си дебели, защото ядат по принцип уж качествена храна, но тя се оказва, че тя с пестициди, с хормони, пълна, с така и... Възползвам се от възможността да анонсирам, че след рекламите ще продължим да говорим за здравословното хранене с един истински специалист по въпроса Свилен, защото тогава това ще бъде нашия фокус. Добре. А сега те моля да ни разкажеш малко за хранителните добавки, които биха могли да ни помогнат. По принцип ние може да използваме в нашия живот много хранителни добавки. Едни от тях, примерно, погледнете на японци, колкото си млади, жизнени и се справиха с последствия. Да, най-дълголетната нация, при условие, че те се справиха с последствия от бомбардировки атомни с Хирошима, Нагасаки, нали, тогава. И защо? Защото един учен японски, доктор Асай, той откри, че в техните гъберейши, които се растат на територия на Япония, те си и в Китай има, но различни видове. Това се гъба специална рейши? Рейши, тя съдържа органичен германий. Органичен германий с какво толкова е... Само да питам, Германия е химичен елемент? Не е химичен елемент, който ние знаем е металоид, а който е органичен германий, който гъба, тя го прерабатва почвата и го подобрява. Като този германий съдържи всеки един атом, 3 атома на кислород. Представете къде
колко клетка ще получи този кислород, когато попадне тази органичен германий, защото той попада в тяло, отдава този кислород на тези клетките, които и на свободни радикали, свързвайки свободния радикал, съответно той това си водород. Като вземе този кислород, какво става? Вода. Съответно по естествен начин тези свободни радикали се извеждат от нашия организъм. Това е в момента какво е? Това ли е гъбареши? Да, това са едни от видове. Тя по принцип ние гледаме тази гъбареши, която най-много съдържи органичен германий. Това е червена гъбареши. И тя си расте в Япония. Те в момента, даже защото много я използват и в храна, и в лекарствени средства, в хранителни добавки, защото това си естествен продукт, те имат и ферми на отглеждане на тези гъби. Защото тя от 4000 години е известна за тази гъба като вълшебна. Този, който обладавал с секрет на тази гъба, значи той беше като лечител. Точно така. Да. Има ли други растения, да речем по-близки до нашата култура? Другите растения до нашата култура, примерно алоe съдържи също германи. То също има органичен германи. Чиесън има органичен германи. Нашата си гъбареш. Абсолютно наша гъбареш е чиесън. Значи чиесън съдържи органичен германи. Женшен. Той не расте тук, но женшен по принцип много се използва в България в всекакви като вид на добавките и като вид на в аптека може да бъдат купени женшениви съставки всекакви. Така че просто женшен също може да бъде използван. Това са основните такива съставки, където съдържи се органичен германий. И които можем да приемаме в различни препарати? Или в различни препарати. Чесън може да се приеме за така. Да. И в напитки с алоe могат да бъдат приети, като в домашни условия могат да бъдат приготвени на пазара. Също той е залят с най-различните. Винаги трябва като купуват да гледат каква е съставка, защото едни сокчета, като плува само парченца алоe, това не е алоe, не е същото. Там е консерванти. Обобщим. Без консерванти. Органичният германий съдържа 3 молекули кислород. Когато поемаме добавки, растения с такъв органичен германий, то веднага нахранва гладните свободни радикали и не се случи кислород от нашите клетки. Да, и клетки си запазват своята структура, запазват своя строеж и съответно ние така се избавяме от свободни радикали. Защото свободни радикали, вече като казахме, те се образуват ежедневно. Би ли препоръчал конкретен продукт като такава биологично активна добавка, който да съдържа този свободен германий и да бъде подходящ за нас? Да, това да говорим. Да, можеш да ни го покажеш? Донесех един продукт, който е на нашия български пазар от няколко месеца. Това е комплексът G132. Той се държи много уникални съставки и не него още го казват японска формула на здраве и младина и същата формула 6 в 1. Защо 6 в 1? Защото той се държи много добри съставки, които по принцип и известни на нашите зрители често. Тоест той е доказан. Това, че японска формула, защото има проучване примерно при приемане на този препарат. От 4 месеца, когато се приема се този препарат, намалява се кръвно налягане. Значи хора, които са с хипертонични болести, хора, които са с повишен холестерол, защото тук в съставки влиза зелен чай, хрущал, протеинов комплекс. Ако искаш преди да стигнем до състава, който е много любопитен, за какви хора се препоръча? Значи говорим за се препоръчват за хора с високо кръвно, с сърдечно заболяване, астматици, хора с заболяване на стави, значи също подобряват функция на ставите, хора с намален имунитет, защото това е един от най-мощните имуностимулатори. Възможно ли да се дава на деца? Значи на 7 годишна възраст на децата, да, такива има проучвания. По принцип това обикновено на всички биологично активни добавки не се ги препоръчат за много малките, защото те си и стимулиращи действия, казват. Ясно. Но на подрастващо поколение много добре да си го... На тинейджери, да речем. Строеж на клетките, израстване на организма в този момент. Какво съдържа препарата G132, освен гъбареши? Значи, освен гъбареши, препарата съдържи екстракт от зелен чай, който с известни своите свойства като антиоксидант, като противоракова има фактори, съдържи също. Също съдържи такива семена от червено грозде, ресвератрол, така наречени. Един от най-мощните природни антиоксиданти, които се до червено вино. Да. Изключително силно антиоксидантно средство също. Има проучване, защото... Има в червеното вино само. Абсолютно, да. И
И има проучване, че последните проучвания, буквално от няколко месеца, че подмладява клетка с 30%. Значи ресвератрол, действие на клетка. Да. Други е тук пчелно влечице. Няма кой да не знае в България пчелно влечице. Доктор Михайлов много говори за изключително мощното лекарство. И пчелно влечице, което освен, че всички минерали, витамини, има на снимка по принцип пчелно влечице, значи съдържи витамини, минерали, аминокиселини. Той и природен антибиотик. Значи за него познава, да. Много ти благодаря. Много благодаря, доктор Белчева. След малко продължаваме отново да говорим за здравето, откъде не проникнахме към него днес. За здравословното хранене обаче в дълбочина може да говори точно Свилен. Очаквайте го след рекламите, за да довършим тази тема и да изтръгнем от днешния понеделник пълни с идеи за здраве.